Уважаема госпожо председател, господин комисар, колеги! От името на групата на социалистите и демократите в Европейския парламент заявявам, че демокрацията, основните права, върховенството на закона са фундамента на Европейския съюз и всяко посегателство срещу тях, в която и да е държава членка, е посегателство срещу целия съюз. Но също така политическата злоупотреба с тези въпроси подкопава доверието на гражданите и постига обратен ефект. Европейският съюз в годините разви механизми, с които да следи способността на една държава да поддържа най-високи стандарти. Ще спомена годишните доклади на Европейската комисия за върховенството на правото, въвеждането на условността при предоставянето на средства от европейския бюджет, изграждането на института на европейския прокурор. Европейският парламент има специализирана комисия, където тези въпроси могат да са предмет на обсъждане. Комисията по граждански права, правосъдие и вътрешни работи и създадената към нея мониторингова група за демокрация, върховенство на закона и основни права. Днес обаче Renew, подведени от своите членове от България, истеризира проблемите, с които страната се сблъсква не от вчера. Отслабена и недостатъчно ефективна съдебна система. Редица важни органи на съдебната власт с изтекъл мандат. Неяснота около антикорупционната комисия. Всичко това е резултат от политическата нестабилност и хаотичните реформи през последните години. И какво ни предлагате днес? Пропаганден дебат в Европейския парламент, спиране на средствата за България, европейска политическа намеса в работата на българския съд. Човекът, който като премиер нареди ареста на лидера на опозицията, днес се жалва от разследване на кмет, провеждано по законоустановения ред. Демонизират се лидерите на две партии, с които либералите управляваха заедно само преди година. Заедно нанесоха погром върху българската конституция, което допълнително създаде несигурност в съдебната система. Ще спра до тук, просто искам да стане ясно, че невинни няма. Решението не е в политически кампании срещу България и дебати в Страсбург, а в системна и конструктивна работа между управляващи и опозиция в София. От своя страна ние ще подкрепим провеждането на добре подготвена мисия на споменатата мониторингова група в България и ще разчитаме тя да направи най-точна оценка за ситуацията и да даде препоръки. Благодаря.